Скъпи реклами не означава добра разпознаваемост. Employer branding не е само красиво кариерно меню на сайта. Аз съм Ели Стойнева, предприемач, инвеститор и основател на агенция за подбор на специалисти. В този канал ще говорим за подбор, лидерство, employer branding и реалните стратегии, които работят. Ако темата ти е интересна, абонирай се за канала, защото тук няма да говорим за теория, а за практики от реалния бизнес. Тук разказвам от първо лице с какво съм се сблъсквала през годините. Днес ще си говорим за нещо изключително важно. Как се прави employer branding и успешен подбор, без да разполагаме с огромен бюджет. Скъпи реклами не означава добра разпознаваемост. Много компании вярват, че ако налеят сериозни пари в реклами, headhunting и скъпи инструменти, няма как да привлекат качествени кандидати. Даже прибягват до скъпи инфлуенсъри или публични фигури, които да рекламират работодателската марка. Много често обаче, дори подборът на тези хора не е правилен, да не говорим за вътрешният подбор. Онзи, истинският, на техните служители и хора, които наистина представляват компанията. Онези, които са реални представители и могат от първо лице да разкажат за работодателската марка. Силният employer branding струва много повече дисциплина, отколкото пари. Кандидатите, преди да се впуснат в интервюта с вас, проучват какво се говори за вас, как комуникирате, как изглеждат лидерите ви, какви са отзивите на служителите, а не само каква е заплатата. Говоря за социалните мрежи на компанията и тези на хората, които работят при вас. Онлайн репутация. Employer branding не е само красиво кариерно меню на сайта, а цялостното онлайн усещане за компанията. Какво включва това? Отзиви в Google, отзиви в джоб платформи, LinkedIn присъствие на лидерите най-малкото, реални истории от служители, как отговаряте на негативен коментар. Най-силните компании не изтриват лошите ревюта, а отговарят стратегически и дори ги превръщат в доказателство за прозрачност. Случвало ми се за тези 9 години, в които имам бизнес, да получа 3 негативни ревюта в Google. Лично съм се свързвала с всеки един от тях и се оказвало, че са се объркали. И така се трансформира ревю с 1 звезда в ревю с 5 звезди. Съвет. Стимулирайте служителите си да споделят реални преживявания. Да го правят често. Не по задължение, а защото харесват това, което правят и биха искали да привлекат в компанията още хора с подобни на техните ценности. Какво по-хубаво от това? Word of mouth е бавен процес, но е най-евтиният и най-устойчив канал за привличане на таланти. Гарантирам за това. Измервайте вътрешния си NPS. Ако искате да знаете дали работодателската ви марка е силна, попитайте хората си. Internal NPS означава вътрешен Net Promoter Score. Това е метрика, с която измерваш колко лоялни са собствените ти служители към компанията. Най-простият въпрос е: колко е вероятно да препоръчаш компанията като място за работа на приятел или на колега или на човек, който харесваш? Оценка от 0 до 10, да кажем. Как се изчислява? Служителите се делят на 3 групи. Промоутъри от 9 до 10 точки. Те са лоялни, мотивирани, препоръчват активно. Пасивните между 7 и 8 точки. Те са доволни, но не ентусиазирани. И критиците от 0 до 6 точки. Те са разочаровани и рискови за текучество. Формулата. Процент промоутъри минус процент критици е равно на internal NPS. Давам пример. 60% промоутъри минус 20% критици е равно на 40% internal NPS. Ако резултатът е под 50, определено имате проблем. Ако е над 50, просто имате основа. Ако е над 70, имате конкурентно предимство. Но тук има една грешка, която често виждам. Компаниите правят анкета, получават резултати и не предприемат действия. Това някакси напълно убива доверието. Employer branding без висок вътрешен NPS е просто фасада. Ако до момента темата ви е полезна, абонирайте се за канала и ми напишете в коментар
коя е най-интересната практика на работодателска марка, която сте срещали и която е постигнала успешна кампания без особено голям бюджет. Нека да наредим едни готини коментари надолу под видеото и да видим коя е най-оригиналната. В описание ще намерите PDF, който внимателно изготвих на база моя опит и обратната връзка от екипа ми в подбор. В него ще откриете 20 стъпки за бързо и ефективно разпространение на нова отворена позиция. Ако стигате до ограничен кръг от хора, пропускате най-силните профили и с това удължавате процеса по подбор излишно, моят PDF ще ви помогне да създадете план за действие, след като получите нова позиция и да спестите време, отмятайки готовите стъпки, които съм ви предложила. Вътре ще намерите как да стигна до пасивни кандидати, кои канали реално работят и как да не губя седмици в чакане. Спрете скучните обяви. Една от най-големите грешки в подбора е безличната обява. Търсим мотивиран екипен играч с отлични комуникационни умения. Това не означава нищо. Обявата трябва да показва реална среда, да описва конкретните предизвикателства, да говори на човек, не на всички. Просто добавете как изглежда позицията през първите 90 дни, как се измерва успехът, какъв тип личност ще успее да се справи на тази позиция и много важно, използвайте приобщаващ език. Органичният трафик е подценен инструмент в рекрутмента. Използвайте смело социалните мрежи и, разбира се, партньорства с агенции за подбор. В описанието ще откриете линк за среща с мен. Запишете един удобен за вас час и нека обсъдим подбора при вас и всъщност какво още може да се добави или да се премахне, да се промени като стъпка в процеса по подбор. Културата продава повече от заплатата. Да, възнаграждението е важно, особено през 2026, но топ кандидатите търсят смисъл, развитие, стабилност, лидерство, визия. Говорете конкретно за обучения, възможности за растеж, за бонуси, за гъвкавост, за каузи, които подкрепяте. Хората искат да работят в организация, която има посока. Employer branding без ясна култура е просто една празна опаковка. Платена реклама, но интелигентно. Рекламата не е враг на бюджета, но лошата реклама определено е. Използвайте таргетирани LinkedIn кампании, видеа с хора от екипа. Когато имате достатъчно кандидати, спирайте рекламата. Комбинация между органично присъствие и добре оптимизирана платена стратегия е златната среда. Вътрешната мобилност е златна мина. Най-изгодният кандидат е този, който вече работи при вас. Вътрешната мобилност намалява онбординг разходите, увеличава лоялността, ускорява продуктивността. Много компании търсят навън, преди да погледнат навътре към екипите си. Това е стратегическа грешка. Покажете ясно вътрешните кариерни възможности. Комуникирайте ги активно. Създайте система. Candidate Experience е решаващ фактор. 56% от кандидатите отказват оферта заради лошо преживяване по време на процеса. Това е огромна загуба. Оптимизирайте броя интервюта, скоростта на обратна връзка, самата обратна връзка, мобилната версия на сайта, тъй като много хора използват телефона си. Формулярите, дори ако щеш, за кандидатстване. Кандидатът оценява компанията още преди да подпише договор. Питайте мен и екипа ми. Всеки ден говорим с хора, които са разочаровани от процеса по подбор с някоя компания и ни споделят какви ли не истории, като например 3-месечен процес, 8-стъпково интервю или среща интервю с над 6 човека едновременно. Няма да продължавам. Подборът не е просто процес. Това е първото впечатление. Защо хората са центърът? В крайна сметка, Employer Branding не е маркетинг стратегия, а отношение към хората. Компаниите с устойчив растеж разбират, че най-големият актив не е продуктът, не е технологията, не е инвестицията, а хората. Ако изграждате среда, в която те растат, работодателската марка ще се изгражда сама. Ако видеото ви беше полезно, харесайте го.
Абонирайте се за канала и напишете в коментар за най-интересната Employer Branding практика, която сте срещали. В следващите видеа ще говорим още по-дълбоко за стратегии, които реално работят в подбора